大にゃん。Здравейте, твичери! Тук сме с Иво и с малкия ми син. Оставяме го на детска и отиваме за риба. Все още няма да го взимаме с мене за риба. За сега сме само ние двамата. По-късно ще разберете какви ще ги вършим и каква е мисията днес. Кажи, тати. Няма да те вземе по тъмно, тати. 4:00 сме те взели, не се притеснявай. Намираме се в Пазарджик. Тук ще отидем на едно платено. По информация ни казаха, че има огромни щуки. Както винаги съм ви казвал, по платените, където ловят масово шарани, каракуди, винаги има по някоя щука изостанала. Де-факто си расте, никой не я обезпокоява, защото никой не ги търси. И ние сме точно за тях. Тия щуки ядат шарани, ядат каракуди, и то примерно каракуди по 5-600 грама, шарани по килограм, че изчезват. И точно сега е момента, когато мирните риби са лениви, заровили са се или по тинята, или са се скрили в папурите на топло, да излезат големите баби и да ги натръшкаме. Понеже за Никулден доста често от гьоловете се изпразват с мрежи, поне да успеем да освободим майките, понеже те сега ще хвърлят хайвер. Штуката сега се готви, пълни се с хайвер и идеята е да успеем да хванем грамадно мамче женска, както бях купил една за 65 лева, може да видите клипа тук, и я пуснах на свобода и ще я пуснем в водоем, който пресъхна заради голямата суша. Както знаете, пресъхнаха и язовирите и едно водоемче беше пресъхнало, а беше перспективно и сега няма никаква риба в него. Така че ще пуснем там штуката, ако хванем изобщо штука, ако не, ако хванем женска, ще изнесем няколко мъжкарчета, дано не ги изяде, та трябва и каракуди да вземем, абе изобщо лудница, но първо да хванем. Това е най-важното. Защото платено, не платено, штуката като реши да каже не, значи не. Все пак сме тръгнали за трофейни штуки и мятаме цял ден без удар. На диво, платено, това е. Давам ви пример, платеното на Панчарел. Бяха изсипали 300 кг, буквално 300 кг штука и отиваме в 7 часа сутринта. До 10 нямахме абсолютно нито един удар, може би 6 човека. Представете си в гьолче 50/100, 300 кг штука и да нямате удар. Значи те са там, примамките си минават около тях, но докато не решат те да взимат, нямаше. И след това половин час имаше зверска активност и ги размазахме. Общо взето е това за штуката през зимните месеци. Тя се храни, но се храни с много малък период покрай деня. Така това обикновено се случва, като водата се затопли 1-2 градуса. Може би по обяд, не както рано сутрин или късно вечер. Като се дигне този градус, тя се активизират и на тази теория сме и днес. Надяваме се да успеем да хванем. Аз ще тествам първо с айфонски, какво се случва. Здрасти, излезна ли нещо? Излезна, бе. Една само. Фана ли, бе? Бе, нещо голямо е. Чакай, сега ще кажа. Сега ще кажа. Секунда, шаран на дарак. Гаранция. 100% 4 кг на дарак. Гледай сега, къде има вадене. Ще обикаляме. Уха, това е на тласъци, брат. Два пъти фанах такива по 4 кг на дарак. Тука, с падането ли ти удари? Шаранч, към 3-4 кг. Голичко даже, предполагам. Я да го видим. Гаранция, гол шаран. Гледам как шари. Гол шаран. Само той шари така. Вече им знам тука и какви са. Гол шаран 4 кг. Сега ще иш като излезе някаква штука. Не, гол шаран 3-4 кг. Аз лова на баско 1000 лева, че гол шаран 3 кг 4. За опашката отзад, не, по-малък. По-малък, да, то за опашката и бърза бая. Мой чеке. Ей, не, гол не познах, дай че. Хубав, хубав. Е, ти по дърпането ли го познах? Че, гол, бе? О, това е топалка. И без това сега като усети кепа. Сега го пляскам да го плаша. Да, ти си като геле, да те удави човек. Ти това ли направи? Ходи от другата страна на гьол. Тончо, колко да страчи? За малко.
Само гледа. Що Мишо ми го вади 20 точки бонус. Така как я опъваш тази блесна. Обиколи се, ама отпусни, отпусни. Че така ще я заклиниш. Отпусни си и мини от другата страна. Да направя една снимка. Аз ще ти направя. Е, то хубаво. Колко е? 2 кила и половина шарка. Не горе от толкова. Почти 3. Да. Браво. Юлия. Риба е, ама не знам каква е. Дано да не е от мирно. Мирно. Не е щука, брат. Не е щука, брат. Шарковете. Ние за какво да идохме, то какво ни удари. Бабте, то е добър. Шаран, шаран, да бе! А познай с колко люст пие. 100 кепли, бе. Добре, позна го. Гледай какъв кеп, само гледай да не ме изпраска тази блесна. Да бе, чакай, бърдни натам. Дай, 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 няма. Вътре. Шарковец. Хубав мазен пус. Браво бе, е Шарко. Такъв не, на фидер не хващах. Плесна. 400-150. Колко е? 55 см. Толкова беше, да. 55. Тулупец. Тулуп. Ще штрапнеш ли на снимка? Огром! Мале! Тък му се бехме отчаяли удари на Gravity Crank. Ти луди си, охохохо, пускай камерата. Къде е кепа? Вземи от некъде. Не, не, не е тоя кеп, брат. Вземи хубав кеп. Дайте един голям кеп, хора. Вземи хубав кеп. Крокче. Виждате, е тоя звяр тук яде шарковците. Само да не изплюва, трябва да има напрежение. Не! Не! О, бако! О, тигър, тигър, тигър! Тигър, чакай, чакай, тя сега ще избега. Е, за тия риби дойдохме да проверим, където турмоза, чараните и каракудите. Чакай, чакай, чакай. Дръж го ти, ти го дръж. Мисля, че хубаво се е ковнава, ама не толкова. На това на Gravity Crank-а човек дебели. Чакай, чакай, спокойно, спокойно, сега ще влезе. Ти не бързай, аз ще я вкарам леко, леко, леко. Ти си ин, ин, ин! Ин, ин, ин! Не, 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 не прави така, защото ще закачиш воблера. Чули? Не да я правиш. Е така го държиш, аз знам, че е 300. Аз ще ти я дам. Не, топни го, топни го във водата. Топни го във водата. Топни го във водата и стой. Чакай, чакай, тя ще се умори. Стой, стой, стой. Тя видя кепа, човек, и точно преди да я кепнеш, скочи. Стой са, аз ще ти кажа кога. Не бързай, не бързай, не бързай. Не бързай. Ти си, давай. Пробаса го направи същия номер. Чудно мамче. Дръж, дръж, дръж. Чудно мамче, братче, брат. Жестока е крокодилис. Е крокодилис. О, та не мога да я обхванеш, брат. Къде си, бе? Его не грави, ти кранк. Ти кранк. Жестока. Мисията е изпълнена. Изпълнена. Да, е дебела. Мисията е изпълнена. Ева се штракна е там в гората. Това ви говорех, че във всички е такива платени водоеми има такива изроди, които ядат шарани, ядат такова, сигурен съм, че има и някакви такива по 10 кила. Това е огромна штука. Няма да мърдам. Виждате за какъв прасак става на въпрос. 5-6 кила е тая риба. Нещо наистина огромно. Сега ще видим за какво става на въпрос, ще я премериме, ще я измериме и на метъра и си я взимаме. Това е мамчето, за което дойдохме. Така или иначе, ако остане тука, че ми падат гащите, че като клекнах да хвана на момчето шарана и ми се скъса колана. Да, кепа е по-тежък от рибата. 2 часа и половина мятахме и бяхме на гьол общо 10 спинингиста. Хората се отказаха и стръгнаха без ударна штука. Закачих се 2 шарана за гърба, но не и штука. И единствено на Gravity Crank-а удари и заби много яко. А тък му казах на Иво, се бях отчаял, че изобщо няма да има риба. А то какво се случи? Бам! Последната секунда на матча. Ще захапе GoPro-то тази изрод. Според мен това си е женска, точно мамчето, за което сме дошли. Надува е тумбъка. Това е рибата, за която сме дошли, хора.
Сега топваме в кепа, отиваме да я купим, защото и предстои някъде час и половина, два часа път. И имаме още един час да помятаме преди да стане време да взимаме децата. Мисията е изпълнена, даже трябва да тръгнем по-рано, Иво, за да може да закараме штуката на Гьолчето. Правиме го. Преди да вземеме деца. Истина се надявам, тази штука, виждате какъв корем има. Няма напипане, не е като да има каракуда или шаран вътре. Сигурно 100% е хайвер. Хайвер на майка, просто трябва да й намерим 2-3 мъжкарчета до 2-3 седмици месец и работата ще стане, геола ще се съживи. А и трябва да й намерим и каракутки съответно. Помежду другото, виждате новия мърч. Трябваше да е с ето този мърч с черепа, но отпечатницата, но е станало объркване с файла и имаме мърч с прасето, така че който иска да си вземе мърч с прасе, ловджиите пак намазаха. Това е бранд на един мой приятел, който помага ми му правя мърчове. Може да посетите Facebook групата, ако сте ловци. Ако искате да си закупите мърч с прасето, има и бандани, може да видите в сайта twitchfishing.com. А от моя мърч може да си вземете тази шапка, която отива на ръкавичките Savage Gear. Ако искате да подкрепите канала, това е начин да си пазарувате от twitchfishing.com, мърч, примамки и всякакви други неща. Сега ще видим колко ще ни излезе тази штука. Според мен е около 4 кг и не знам. Аз една такава я платих, една петица я платих 65 лева, така че за да правим тия занимания, все пак си изискат пари. И от ти на колко залагаш? Петица. 5 кила. Да. Аз залагам на 4200. Ти си твърдо 5. 5. 4 кг рибата. Сега ще ходим да измерим. Иво има кантар. Хай! Хайде. 80 см, което според мен са си 4 кг. Предишната беше 84 кг. Тази ще я видим. Давай мерно. Кажи ми кой познава, аз или ти? Значи е са 200 грама хайвер. Оставаме тук при шаранка, чите и после си я взимаме тази. Ето я при мамката, на която спаси капото, къде с човека хвърляхме без никакъв успех. И това е, горе-долу, даже ефтина примамка, не е от скъпите, това е 16 лева, може да го видите на сайта twitchfishing.com. За 16 лева това бомберче, явно ги предизвика. О, штукендере, не е шарко. Штук, пак на тоя воблер, бе. Ох, тая е по-мъничка. Тая е по-малка, ама по-спорт. Откачи се. Не, тука. Ето, че се откачи. Пускай. Още една штука на същия воблер, обаче не е тази, за която сме дошли. Не е мамче, ама може да е спортен мъжкарчич. Да им правим чифт, готове. Хо-хо-хо! Тая се вика. Не плювай. Ей, то ги уби. Опа! Браво, бе! Ей, гона! Пак на гравити кранкчето. Идеята беше да търсим га дебели мами между 10, по 10 кила, ама и тия вършат работа. Мога да ги сложим и тия двете. Айде, минус още, тая е към кило и половина. Минус още 15 лева. Тръгнахме за 10 кг, но за съжаление не успяхме да удариме така голяма мама, за която да сложим в малък гьол, малък безлюден гьол, в който да си живее и да си царува. Но пък и хванахме дружка, така че няма да е сама, да се надяваме това да е мъжкар. А у нас сигурност да е женска с хайвер, ще се получи много интересно. Сега трябва да им намерим каракуди от някъде. И ето вижте, тая някъде към килограм и половина, кило и 600 и 700 грама. Ти, какво ще кажеш този път? Мия ли път сгреши? Кило и половина. Този път съгласява се с мен. Съгласявам се, точен си. Та така, половистия воблер отново е гравити кранкчето. Не е истина просто какво направи това воблер. Уникална примамка на това наемане. Тук Иво е свидетел колко хора въртяха без нищо. Аз въртях лично всичко. Да, Иво въртя си всичко, но няма гравити кранкче. Гол ли е това? Не. А, люспест. Да. Екстра. Мустакатко на бел ли ти удари? Да, и на тар. Сега пристъпваме към по-трудната част, а именно транспортирането на рибите. Имаме яки чували, аз съм взел тук в чантата на GoPro-то, отделно те ще ни дадат, така че не би трябвало да има проблем, не би трябвало да го капаме и капкав на изчушколът. Ще я пазим. Да, паза пред жената. Да. Виждате тая едната голямата тигрица, е там не е малката, ето я малката и ето го големия тигър. Е, имаш ли от яки чували найлонови? Да. Защото идеята ни е да ги закараме живи. Много хубав стикър. Да, това стикър ще си направи, аз така си ги залеп на място да ще пуснем рибите. Като и ме пуснах, да е ловът.
Тие няма да се скъсат. Седи ли дълго прегъната и умира. Чупи се гръбнака, да, е така ако се. Ако има повече, ще се дигне и ще ги взема. Сега остана най-трудната част, да вземем щуките и да ги закараме живи някъде около 200 км. А това, което Иво държи в ръцете си, е намерил, къде е намери тази кутия? На река Искър. Пича си призна, че точно там я е загубил. Да, а ти какво пусна във Фейсбука? Пуснах я във Фейсбук групата с опция всеки, на който е загубил кутия, да каже къде е загубил, в кой участък. И какво има в нея? Или не? И как... ми, не, не държах да ми кажат какво има в нея, но пича, който се свърза с мен, ми даде точно описание за всяка една от примапите, да, което... Оказа си, че да на Севич Гирчето му е скъсано крилото. Крилото на един от воблерите, че му е щупена лопатката. Да, Power Tail-че. Power Tail-чето имаше описание за него. Смето е, че пича сигурно си е поръчал Twitch Fishing Box за от 50 кинта. Вероятно да, си му го прати от Та се е свързал с нас и ще му върнем кутията. Това е готиното на интернет, че можеш да се свързваш с хора, независимо да къде са. Хай сега отивам, взимаме штуката и да ги пускаме. Чиво ги връща, понеже има стикери на Twitch Fishing. Който няма стикер на Twitch Fishing, in the jeb. Иво отида до денонощния тук. Казах му да вземе 2 по 2 литра ледена вода, изворна обаче, защото ако сложим минерална, штуките ще умрат. Важно е да е изворна водата. И ако има някакъв лед, за да издържат повече. Може и да не оцелеят, ето вижте какво се случва тук. Пакетирани са в по 4 чувала всяка, отделно, защото като почнат да се движат, по-голямата ще премаже малката и няма да стигне жива. Така че ударете по един палец нагоре, пожелайте ни успех, това начинание да свърши благополучно и за двете риби. Особено за мамчето ще ме е много яд, ако почине, така че ще се постарая да направя всичко възможно да остане жив и да оцелее. Вие, които гледате този канал, вие, които сте членове и вие, които пазарувате от сайта, правите такива видеа да стават възможност, такива акции да стават възможност. Те първа ни предстоят зарибявания с много пастърви на големи реки, на трофейните пастърви. За зарибяването ще помогнем и тази, даже може и преди това също да им помогнем. Та се радвам, че има все повече рибоопазващи организации и хора, които дават пример как трябва да се прави и как да се опазва един водоем, за да има какво да ловим. Продължаваме. О, Девин изворна. Любимата ми. Ще ме изстудиш, бе. Екстра. Всичко е точно. Продължаваме пътя. Мисията е изпълнена, дано е голямата оцелее. Почна да диша нормално, така че сложих и клечки, така че не обръща корема. Да се надяваме, че ще оцелее. Вечерта ще я прегледаме пак. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите с край бутона и да се абонирате. И пръснете по едно лайк, че споделете с приятели. И не изяждайте мечтици. Хае! Върнахме се след 5 часа да видим дали изобщо рибата е оцеляла. Много опасно, аз се катерих по едни клони, един колега рибар ме видя, но затрупах рибата с водна леща, така че да не може да се види и с листа и набучках 3 клечки успоредни една до друга, така че да не обръща корема. Последно дишаше като я видях, така че раздвижих я да почне да диша, иначе беше спряла да диша, явно найлона е притиснал хрилните капаци и не е могла да изобщо да си поеме въздух, докато сме я носили, а и наливах постоянно студена вода отгоре, така че я вкарва кислород. Да видим какво се е случило.